Здравейте хора, аз съм Фабиан 212. Днес снимаме в Firecraft. Ще ви покажа една томбола. Тегля на 33 абоната. Съжалявам, че снимам с този скин, този книг, но трябва, защото имах проблеми с Фабиан. И да започваме. Дано томболата ви дано да ви хареса томболата, за да се запишете за нея. И ето е нея. Няколко глави, както и моите две на двата ми акаунта, Fabian 212 Конел, 4 стака легендарки, 4 фул меча, 2 фул брадви и няколко сета паратройки с полшанки, Strange 2 и Speed 2. Дано томболата да ви хареса и дано томболата да ви хареса, за да се запишете за нея. Това беше от мен и довиждане до другия път.